Този 61 годишен мъж от Мексико има най-големия пенис в света с дължина 48 см, почти същата дължина като на възрастен кон. Въпреки впечатляващата си дължина, той не го е използвал нито един път. Вместо това, му е причинил много проблеми. Той казва, че пенисът му е започнал да расте необичайно, когато е бил на 9 години, и когато е навършил 20 години, е достигнал 40 см. На 25 години растежът спира и се фиксира на 48 см. Пенисът му е не само дълъг, но и тежък, причинява дискомфорт при ходене и дори влияе върху способността му да уринира. Въпреки тези трудности, той никога не е обмислял операция за скъсяването му, тъй като цени уникалната си титла на най-дълъг пенис в света. Още по-изненадващо е, че е кандидатствал многократно в книгата на рекордите на Гинес, за да бъде признато това постижение, но всеки път молбата му е била отхвърлена, тъй като пенисът му не отговарял на критериите за естествен растеж. Въпреки това той вярва, че пенисът му е невероятно специален и се гордее с него. Напишете какво мислите за това в коментарите и тагнете някой, който мислите, че притежава по-голям. Не забравяйте да харесате и споделите видеото.